За да ръкапа хора, аз съм Антония Великова и днес ще играем сляпо рисуване 2. Направила съм една шипичка с късметчета. Теглим и рисуваме на това лище. Ако не ми стигне, ще направя това. Така, избираме си късметче. Кое да бъде? Това е да бъде. Чешма. Ето е хубаво. Се разчита и отзад. Вижте. Чешма. Чешма. Сляпо рисуване. Значи, затваряме си очите и почваме да рисуваме чешма. Така, това е свързано така, че е в мивката. Изглежда като човече по-скоро, отколкото като чешма. Вижте. Това е моята чешма. Теглим следващото късметче. Кана. Прилича на кана. Ето е моята кана. И човечето ние, което трябва да бъде чешма. Айде това, че той видео. Чаша. Тук има нещо. Вау. Това е моята чашка. Ето това. Оп. Виждате. Аз всичко за вас. Остатни 3 късметчета. Онче, бънче, щупено пиронче, риба, штука, махи се от тук, отива на букулка, майка ти се скара, заеднаца и г, а, р, а. Ти ще бъдеш. Молив. Извинете, просто не съм грешно. Къде се не е молива? И това тук се вече. И се включихте. Това не изглежда като молив. Сега обръщаме от другата страна, защото ми остават две късметчета. Онче, лънче, щупено пиронче, риба, штука, махи се тук, отиве на букулка, майка се скара, заеднаца и г, а, р, а. Ти ще бъдеш. Ужас. Лук. Гнусен лук. Ето моя лук. Те пак го рисувам с затворени очи, така че не ми се сърдете. Изглежда като стомах или сърце. И последния късмет. Запалка. Тук има така, тук има така. Не знам много добре как изглежда хубавата запалка. Има обаче. И това, ето тук е запалката. Сега ще ви покажа. По една всичките. Ще ви обясня какво, кое е. Чакайте съм да ги погледна отново. От това виждам. 3, да, 6. Първото, най-смехотворно е това. Това би трябвало да бъде чешма. Ето е и думичката чешма. Ако го прочетете отзад. Чешма. Втората дума, която се разбира, е кана. Ето я и нея. Следващото нещо е чаша. Чаша. Ето това. И третото е... Тук с четвъртото, извинете. Е молив. Ето го молива. Това трябваше да бъде едната част. Трябваше да бъде гумичката отгоре, която трие. Ама нищо няма. Така, молива тук. Следващото е лук. Думата лук.
при него, сърчицето. И третото, и последно, е запалка. Ето, запалката, с огънчето и димон, който излиза от нея. Абонирайте се, харесайте, коментирайте, споделете с свои близки и приятели. Пишете коментари за друга игра и до следващия път. Чао!